има случаи, в който са засегнати няколко лица, ще имаме множество жалбоподатели. Такива са случаи, например, когато е засегнато правото по член 8, свързано с екологична среда, в която живеят. Може един цял квартал, примерно, да са жалбоподатели по една жалба или лица обединени по някакъв признак, когато се защитава така колективен интерес, или цяло семейство, всеки един от тях може да бъде жалбоподател. Тогава говорим за колективна жалба. Но в случая, по делото Нечовешко срещу България, всеки от жалбоподателите е подал сам жалба, но съдът е приел, че техните жалби трябва да бъдат обединени за общо разглеждане, за да се излезе с единно решение. Тоест, казусите им са толкова сходни, че те трябва да бъдат обединени от процесуална икономия или от други причини да бъдат събрани. Обратно, по делото Каракчиев и Тулумов, което ще стане реч след малко, двете лица са в различни положения. Тулумов е осъден на доживотен затвор с доживотен затвор, Каракчиев е осъден на доживотен затвор без замяна. Тези две жалби са обединени за общо разглеждане, за да може съда да направи разлика между двете вида наказания, за да намери точно разликата между този два вид наказания. Ще говорим за животния затвор след малко. Сега по нещо пилотно решение, много важна процедура пред Европейския съд. Тогава, когато срещу една държава са съведени множество жалби с един и същи предмет и са установени решения, които констатират системен проблем в тази държава, а също и когато тази държава не предприема действия, за да отстрани този проблем или да създаде средства, с които да компенсира лицата, които са жертва на тези нарушения, Европейският съд е принуден да използва пилотната процедура. Това означава, че той се произнася във вреда на държавата и осъжда държавата за това, че тя има системен проблем с нарушаването на определено право. Спира да разглежда за известен период другите дела, които висят срещу тази държава по този предмет, като я задължава да приведе националната си система в съответствие с конвенцията и дава определен срок за това. В България два пъти сме имали пилотна процедура. Първият случай е с проблема с продължителност на съдебните производства, граждански и наказателни. Европейския съд постанови две решения, Димитров и Хаманов и Фингер срещу България. Димитров и Хаманов е по наказателни дела, Фингер е по граждански дела, с които установи системен проблем на забавяне на наказателни граждански производства и задължи държавата да предвиди мерки, с които от една страна да се справи с забавянето на производството, от друга страна да създаде механизъм, по който да компенсира жертвите на това забавяне. По тези дела тепърва ще се установява дали създадените вътрешноправни средства са ефикасни, защото все пак трябва да мине някакъв период на тяхното прилагане, за да се установи дали те са в достатъчна степен ефикасни. Кога е ефикасно едно вътрешноправно средство, трябва да сте говорили, но аз да повторя. Ефикасно е вътрешноправното средство, което може да прекрати нарушението. Тоест да бъде използвано така, че ако едно лице е в положение да му са нарушени правата, да достигне до задължение да се престане това нарушение. Ефикасни са и тези, които предвиждат съответно пропорционална компенсация на лицето. По отношение на продължителността на процеса беше създаден възможност да се подават искания за обезщетение пред инспектората на Висшия съдебен процес. Това е административна процедура, в която без да се минава през съдебен процес, на едно лице може да се присъди обезщетение до 10 000 лева и ако то не е съгласно, имаме вече специален иск по ЗОДОВ, 2А по ЗОДОВ, който казва обезщетение за забавено производство. Аз пак казвам, много са малко до сега делата, по които се иска по ЗОДОВ е използван, защото, за съжаление, както и съдии и прокурори, адвокатите също много малко работят с конвенцията, а за да заведеш такова дело по ЗОДОВ, трябва все пак да установиш нарушение на конвенцията. Другия път ще говорим за
правото на свобода и сигурност, където пък може би нито едно дело не е заведено, въпреки че наличието на такъв иск. Второто пилотно дело е нещо в други срещу България, което касае условията в местата за лишаване от свобода. Това са основополагащи решения на Европейския съд. Аз лично ви съветвам да ги прочетете, защото нещо в други срещу България прави пълен анализ на условията в пенитенциарните заведения в България, къде е проблема. Друг много важен въпрос, който повдига това дело, е наличието на ефикасни вътрешноправни средства и дали ЗУДОВ е ефикасно вътрешноправно средство, защото имаше един момент, в който съдилищата в България започнаха да присъждат обезщетения. Другият въпрос е дали те са адекватни, но Европейския съд беше приел, че когато в случаят на лицето А, което е изтърпяло 3 години наказание и е излезнало на 3-та година, ако беше подало преди 5 години жалба в Страсбург, Страсбург ще му каже, ти не си в положение, в което търпиш продължавано нарушение, заведи си иск по ЗУДОВ, защото вашите съдилища присъждат някакви обезщетения. В случая на лицето Б обаче съдът щеше да разгледа делото, защото лицето Б няма право да поиска от българския съд да задължи началника на затвора да промени условията. Не знам дали тук разбрах. Както и да е, това след нещо вече няма значение, защото Европейския съд прие, че ЗУДОВ е изцяло неефикасно средство за защита на лицата, които търпят нечовешко унизително отношение в условията и задължи българската държава да промени законодателно това. Сега, срока изтича на 1 декември тази година и по всичко изглежда, че този парламент няма да успее да изпълни решението по нещо срещу България, така че се задава една доста интересна ситуация на санкции срещу България в Комитета на министрите, тъй като 18 месеца беше дадено това решение. Нещата, които така четах в пресата, специализираната преса, че ще представляват законодателни промени, горе-долу можеха да облегчат това положение. Например, предвиждаше се сега, какво обикновено става, ако един затворник предяви иск по ЗУДОВ за условия? Това, което става, исковата молба да бъде оставена десетки пъти без движение. Например, посочете колко сте страдали от това, че нямате кофа, това, че уринирате в кофа. Посочете точно колко ви струва. Разбирате ли? Не се взима предвид кумулативния ефект от тези условия, а съдът проявява безкрайен формализъм и разбива исковата претенция. Всяко условие за съда е самостоятелна искова претенция, което трябва да се оцени. И разбира се, този формалистичен подход многократно е бил критикуван в Страсбург и този формалистичен подход води до извода, че ЗУДОВ е неефикасно средство заради практиката на съда да се формализира и реално голяма част от тези искове не стигат въобще до същинската база на съдебния процес и биват прекратявани още на база нередовност на исковата молба. Защото тези лица не могат да си позволят адвокати, те лично си водят тези дела, което очевидно няма как сами да защитят интересите. Да. Промените в ЗУДОВ, които се предвиждаха, целяха именно облегчаване на такива лица във връзка с водните дела за обезщетение. Първо, по промените ще имат право да сезират началника на затвора за промяна на условията, в които изтърпяват наказанието, и веднага да обжалват неговия отказ пред административния съд. Съдията от административния съд ще има право лично на място да се запознава с тези условия и с проблема на конкретния затворник, без формални огледи по ГПК и така нататък. Освен това, лицата, завеждащи дела за обезщетение, нямат задължение да посочват в исковата молба кой е конкретният ответник, а съда има задължение както да квалифицира иска, така и да привлече правилното лице като ответник. Освен това, се забранява на съда да разбива исковата претенция
текстът на Зодо ще казва, че се взима кумулативния ефект. Другия проблем, който обаче не знам дали ще бъде преодолян, не ви говоря вече за бъдеще, защото ясно е, че до 1 декември това няма да бъде прието. Доказването на неимуществените вреди. Сериозен проблем в българската практика. Не може да се изисква от родители да доказва страданието си за смъртта на децата си. Не може да се изисква от лишено свобода да доказва колко точно и как е страдал с това, че е така в кофа, или че му е било студено, или че не му е светила светлината. Това е абсурд. До такива абсурдни ситуации стигаме като адвокати, че просто текста на ЗЗД, член 52, за присъждането на обезщетение по справедливост, за съжаление, трябва да бъде подплатен с пълно и главно доказване от страна на ищеца. И това още преди 10 години е казано на българската държава от Европейския съд Станков срещу България, че неимуществените вреди, когато са очевидни, не е необходимо да бъдат доказвани. Само ако едно лице твърди над обичайните неимуществени вреди да си ги доказва. Но липсата на обективни критерии, по които се определят неимуществените вреди, води до това, че те се присъждат във всеки конкретен случай, според субективното мнение на конкретния съдия. Да, но въпросът тогава за размер на имуществените вреди, как ще бъде поставено да се определя какъв ще бъде? Аз да казвам, липсват обективни критерии. Няма критерии, които да помагат на съда да определя обезщетение, се стига до парадокси в сходни ситуации различни съдилища в България да присъждат коренно различни обезщетения за неимуществени вреди. Това е положението. Хайде сега да приключим с доживотния. Да кажем нещо за процесуалния аспект на член 3, защото това изчезна. Изискването за ефикасно разследване. Когато става въпрос за полицейско насилие, изискването за ефикасно разследване включва изискване да се установи всички обстоятелства по делото, да бъдат разпитани всички служители, включително тези с запазена самоличност и така нататък. И във всички тези разследванията в България, които обичайно се правят, се водят с цел да бъдат прекратени производствата, а не с цел да бъде намерено конкретно лице, което да бъде привлечено към наказателна отговорност. Просто виждала съм какви ли не еквилибристики. Миналата седмица четах в районна прокуратура дело, в което лицето е бито, така доста. Явява се непосредствено след побоя на разпит пред районния съдия, който вижда наранявания по лицето и го пита от какво са тези наранявания преди да започне разпита. При което той казва, биха ме, започва да се съвлича, да показва къде е наранен, адвоката му реагира, приключва заседанието, подава се жалба и се започва на разследване. 4 съдебно-медицински експертизи са назначени и са направени на това лице непосредствено след това отнасяне, които установяват категорично какви са нараняванията на лицето. Абсолютно точно, с точност са известни полицейските служители, които са били с това лице в периода от време, когато е бил. Те са 4 човека. И това е станало 2002 година. 2009, извинявайте, 2016 година сме. Делото е прекратено. Сега няма да говоря за периодите на бездействие, но съдията е разпитван 4 пъти. Медицинските експерти са разпитвани като свидетели, за да обяснат как точно са ги установили тези нарушения и защо са преценили, че те са с тази диагноз и са причинени по този начин. И след 6 години следователя назначава съдебно-медицинска експертиза, която казва, с оглед от далечеността на времето, не можем с категоричност да кажем дали така са причинени. Хоп, чудесно, прекратява и това е положението. Това е чудесна илюстрация как се води едно разследване, за да не бъде довършено. Това е ясно.
Като изключим чистия случай, в който и държавните служители са виновни за нечовешкото унизително отнасяне, във всички случаи, когато имаме такова от трето лице, побой, изнасилване, всички видове телесни повреди, държавата е длъжна да проведе ефикасно разследване за откриване на извършителя и неговото наказване. Делото МН срещу България е изключително важно дело. 14 годишно момиче е насилено от 4 лица, 2 и коя година няма значение. Веднага след като е изнасилена, тя посочва извършителите по име, тя ги познава. 3 от тях ги познава. Посочва ги. Те са привлечени като обвиняеми на другия ден, като те 3-мата посочват 4-тия. Прави се съдебно-медицинска експертиза, тя прави 2 опита за самоубийство след това. Тоест най-тежката квалификация на 152, която може да съществува, малолетна, чрез опит на самоубийство и така нататък. 10 години стои това дело в шкафа на следователя. След 10 години някой го изважда и я вика на разпит. И тя идва при мен и казва, ама те не са ли наказани? Нали тогава ги посочих кои са? Нали, тя не може да знае какъв е реда за реализиране на наказателна отговорност в България. Веднага сезирахме главния прокурор. Разследването по делото беше възобновено, но спрямо 2 от извършителите беше прекратено по давност, тъй като те към момента на извършването на деянието са били непълнолетни. Съответно, наказателната отговорност е смекчена и спрямо тях беше прекратено по давност. Продължи спрямо 3-тия, който е бил пълнолетен, а 4-тия изобщо не фигурираше по делото като извършител. Влезе делото в съда, предявихме граждански иск, който обаче е погасен по давност. Защо е погасен по давност? Защото Върховният съд постанови тълкувателно решение, което каза, че наказателното производство не прекъсва давността, ако не си предявил гражданския си иск. Тоест това, че има наказателно производство срещу определени лица, не прекъсва давността до момента, в който предявиш наказателния иск, очевидно 5 години от деянието бяха изтекли. Това лице, което беше осъдено, спрямо него беше наложено наказание при изключителни смягчаващи вината обстоятелства, тъй като продължителността на процеса винаги е смягчаващо вината обстоятелство спрямо обвиненото лице, защото не по негова вина не му е реализирана на време наказателната отговорност. И естествено, при тази ситуация Страсбург намери нарушение на член 3 в неговия процесуален аспект, като прие, че забавянето на разследването, периодите на бездействие са довели до пропуск да се реализира отговорността спрямо извършители, които са били известни още в началния етап на разследването. Да. Извинете, а с какъв аргумент, как се аргументират тези бездействия? Няма, не се аргументира. Държавата не е длъжна. Да. Ако все пак 10 години. Нищо. Държавата, значи, много беше кратко възражението, становище на правителството по това дело и то в неговото съдържание се изчерпваше с това, че все пак има осъдено лице. Нищо се грижи. Има ли даден някой от обвиняемите да бил фигура в обществото или дете на някой? Не, няма. Но това е един много малък град, в който нали, е възможно да има въздействие. Ние само може да предполагаме защо. Нали, 2 са причините. Немърливост, некомпетентност и корупция. 10 години немърливост, но сила малко абсурдно. Съвсем наскоро приключи такова дело. То е доста медийно. Става въпрос за изключително брутален грабеж в къщата на едно семейство, съпроводен с изнасилването на 2 малолетни деца. Много брутална история. Тя е непрекъснато се върти по медиите във връзка с една съдия, която спори с Цацаров.
Там е същия казус. Военен съд гледа делото 6 пъти, военен апелативен съд е връщал делото на военния окръжен съд заради допуснати съществени процесуални нарушения и при поредното връщане е 15 години изтекло абсолютно недавно за преследване на изнасилването. За грабежа продължава, разбира се, наказанията са смекчени поради продължителността на процеса, но по отношение на изнасилванията няма взаимно лице, защото там давността е изтекла. Има подадена жалба, ще видим какво ще стане по това дело. По Балтови обаче Европейския съд отхвърли жалбата. Там е много интересна ситуацията. Стоян Балтов, студентски град, може би сте чували, става един побой, него го пребиват и убиват на място. Три са лицата, които са привлечени към наказателна отговорност в формата на съвместно извършителство. Забавяне на досъдебната фаза, защото не могат да преценят кой точно за какво ще отговаря и как ще квалифицират. В съдебна фаза съдия Петя Крънчева, известната, гледа Софийски градски съд и насочва по двама свидетели за заседание. Тоест там имаме 40 заседания за 4 години. Просто изключително неефикасно правораздаване. Резултатът е, че им се изменят мерките за неотклонение, защото те не могат да продължат безкрайно. И две от лицата избягват от България. Въпреки че те са формално осъдени, там се опитахме да твърдим, че пак имаме неефикасност на разследването, защото те не могат да бъдат наказани. Те са формално осъдени, но не можем да изпълним наказанието, защото те са избягали именно поради бездействието на държавата да приключи на време този съдебен процес. Сега Страсбург отхвърля това нещо, обаче Сливенски окръжен съд присъди по 50 000 лева обезщетение за забавеното правосъдие, като прие, че и това е резултат от него и това по новия текст на Судов. Сега съм пред Бургаския апелативен съд, ще видим дали ще се запази тук това решение, но илюстрираме го с това, че Страсбург не прие нашата теза, че неизпълнението на едно наложено наказание е ефикасно разследване, приема явно. Сега решението, с които жалбата се обявява за недопустими, са без мотиви, нали така да се разберем. Така че можем само да гадаем, но предполагам, че Европейския съд е приел, че е достатъчно да има осъдителна присъда, за да се приеме, че е на лице ефикасно разследване. Сега, само да споменем, че тук този въпрос е много актуален напоследък. Случаите на експулсиране и депортиране могат да поставят въпроса с член 3 и 2 също. Кога? Тук тези турци, които ги... Когато спрямо лицето няма гаранция за извършване на справедлив съдебен процес в неговата държава. По член 3? По 3. Боюк и така нататък. Точно това е. Случаите на депортиране и експулсиране могат да поставят проблем с член 3, когато има опасност, че лицето, чието експулсиране се иска екстрадиция, може да бъде подложено на нечовешко унизително отношение в държавата, която го иска, или дори на смърт. Това си има предвид смъртното наказание в Щатите. Например, има много европейски държави, които са осъдени за това, че са изпълнили молба за екстрадиция на Съединените американски щати на лица, които са били заплашени от налагане на смъртна присъда там. Има много случаи сега по отношение на тероризъм. Оказва се, че има в Полша, Румъния, мисля, че Молдова, бази на ЦРУ, където се извършват разпити на предполагаеми терористи. По време на тези разпити се използват техники, които тези държави вече срещу Полша имат такива решения, срещу Румъния и Молдова се чакат, са отсъдени за това, че са позволили на тяхна територия чужда държава да извършва
разпити, при положение, че тези разпити са съпроводени с нарушение на член 3. Сега, тези, които бяха депортирани в Турция, най-вероятно ще заведат и ще спечелят дела срещу България. Просто защото ноторно известен е факта, че привържениците на опозиционната партия са преследвани в Турция и са обект на нечовешко унизително отношение. Нашите власти просто моментално изпълниха тези искания. Първо, без да съблюдават закона, който изисква съд да се произнесе по отношение на това и без абсолютно никаква преценка как биха били те третирани тези лица в чужда държава. Има много интересни дела в случаите на срещу България също. Нали? Тук просто поне 10-15 дела има. Хайде сега да приключваме с животен затвор без замяна. До 1995 година най-тежкото наказание в България е смърт чрез разстрел. Следващото по тежест 30 години лишаване от свобода. 1998 година се налага, значи ноември 1998 е последната смъртна присъда, която е изпълнена в България. Парламентът налага мораториум върху изпълнението на смъртно наказание. Казахме, то се налага се с определена присъда, но не се изпълнява. Окончателно смъртното наказание е отменено през декември 1998 година. С какво е заменено? Животен затвор без право на замяна. Каква е разликата между доживотен затвор без право на замяна и доживотен затвор? Доживотен затвор може с добро поведение, с полагане на труд и за определени години да подават искане за замяна с определено лишаване от свобода. Точно така. Доживотния затвор лицата имат право след определен период да подадат искане за замяна на това наказание. При доживотния затвор без замяна такава възможност няма. Сега говорихме за Йоргов и още тогава се постави въпроса за съвместимостта на доживотния затвор без замяна с член 3, тъй като според стандартите на Европейския съд, когато едно лице започне да изтърпява наказание без никаква перспектива, че то някога ще бъде освободено, това достига минималния праг на суровост и влизаме в обхвата на член 3. 3 са държавите в Европа, които имат такъв тип наказание. Великобритания, Унгария и България. 3 са осъдени. Делото Каракчиев и Толумов, 200 страници, не прочетете го, изключително важно дело. Толумов е доживотен затвор, Каракчиев е доживотен затвор без замяна. По делото Йордан Петров, което коментирахме, съда разгледа доживотния затвор и тогава, като че ли още не беше озрял за идеята, че доживотния затвор без замяна в България може да бъде заменен, приемайки, че правото на помилване на президента е възможност, която тези лица могат да използват и да разчитат на това, че могат да бъдат помилвани. Статистиката обаче показа, че до Плевнелиев нито един помилван няма, който е осъден на доживотен затвор. И за това този въпрос се повдигна отново по делото Каракчиев и Толумов. И по него се обсъждаше много подробно института на президентското вето. Като се оказва, че при всеки президент се действа по различен начин. Като сегашният президент Плевнелиев, респективно вице-президента, е създала така организация, условия на малко по-задълбочено разглеждане на тези молби за помилване. И има един осъден доживотен затворник, доживотен без замяна, доживотен, нещо такова беше. Но все пак има за първи път в България помилване на такова лице.
в резултат на много тежко здравословно състояние. Въпреки това, по делото Каракчиев, съдът приема, че до 2012 година не е съществувала абсолютно никаква възможност тези лица да поискат да им бъде по някакъв начин заменено наказанието до живота в затворена замяна. След 2012 такава възможност съществува хипотетично, но тя пак не е ефикасна. Защо? Защото липсват каквито и да е правила, по които това лице да промени своето поведение и да се надява, че тази промяна ще бъде приета от президента за достатъчна да се приеме, че той се е поправил. И това проистича от един много детайлен анализ, първо на условията, при които тези лица изтърпяват наказанието си. Пълната изолация. Когато едно лице е изложено в пълна изолация, то деградира. Деградира физически, психически, социално, всякак. Това са изследвания психологически, които са правени множество и те го установяват това, че пълната изолация води до абсолютна деградация на личността. Второ, обикновено доживотно осъдените са в корпусите с засилена сигурност, при изключително най-тежките условия изтърпяват наказанието. Това са просто брутални условия. Това са килии, които са 2 на 1,5 или нещо такова. Хигиенно-битовите си условия са под всяка критика. Те са постоянно заключени, общуват само с доживотно осъдени, не участват в социалните и други колективни мероприятия в места за лишаване от свобода. Т.е. липсва каквато и да била грижа на държавата за поправянето и ресоциализацията на тези лица. Много интересно е, че тук имаше възражение на правителството, че едва ли не им се прави периодичен преглед на... Те се наричат оценки на риска, тези прегледи, уж от психолог. И по Каракчиев и по Толумов са приложени. Първо, на тях не им се прави всяка година. Второ, тези, които им се прави, са с едно и също съдържание, копи-пейс се прави, като Каракчиев не се е поправил, защото води непрекъснато дела срещу държавата. Съди затворническата администрация, отличава с висока правна култура, кара близките му да му купуват закони и правна литература, която той би се ползва да съди държавата. Просто може да се представите за какво става въпрос. Това е изключително негативен атестат за този човек. Изключително негативен, докладите са отрицателни. Тоест, колкото повече се търси правата, толкова по-малък му е шанса да бъде помилван от президента. Много упорито се говори за промяна в НК, но това е един въпрос, който очевидно не е популярен. Аз все повече чувам призиви за връщане на смъртното наказание. Не знам какво ще стане, ако бъде отменено живота за това замяна. Много интересно ще бъде следващия президент как ще организира института на помилването и по какъв начин ще може да реагират тези деца и дали няма да има лавина от жалби. Лавина, да кажем, че са 20 човека в България.